Тази песен е направена од DJ Адмирала за Радио Хашове, за најдоброто онлайн радио, дето всички се събираме отново. Тук можете да поздравите с любими хитове своите хора, близки и верни, и всички приятели в Радио Хашове. Парти до зори. Радио Хашове, о, најбаро радио, цяла Българија и Европа звучи. Јаша Хашове, јаша на макс летим по вълните на хитовете, пак горим. Тук можете да поздравите с любими хитове своите хора, близки и верни, и всички приятели в Радио Хашове. Парти до зори. Радио Хашове, нашият глас. Јаша Хашове, вдигаме клас. Од DJ Адмирала за всички със стил, најдоброто радио те